Една от обществените поръчки, които обявяват от БДЖ, е за над 26 милиона лева. Според договорите трябва да се обновят 15 вагона. Цената за всеки един е приблизително 1 милион 800 хиляди лева. Поради всички тези редица нарушения и много индикатори за измама, които ощетяват държавата, договорът с Алстом е даден на прокуратурата с мое официално писмо. Заради съмнения за фалшификация и измама, другият договор, сключен с завода в Дряново за ремонт на 15 пътнически вагона, също е пратен на прокуратурата. Това заявява служебният министър Христо Алексиев. Друго е мнението на директора на вагонен завод Интерком в Дряново. Господин министър говори за ремонти, а ние не правим ремонти. Значи ние няма нито един детайл, който да се ремонтира. Ние изграждаме абсолютно всичко ново. Има обществена поръчка, тя е възложена по член от закона за обществените поръчки. Нали, по-различна процедура е във връзка с права и собственост, нали, която е, нали, притежава завода. Цената, определено мога да кажа, че прекалено ниска даже. Нямало техническа спецификация, която също не отговаря на истината. Тя е публикувана 2 месеца близо преди да се сключи договора. Обвинения от страна на министъра има и за темпото, с което се прави обновяването на влаковете. На 4 октомври присъствах на вкарването на първата мотриса за основен ремонт. По договор и прият график, този ремонт трябваше да бъде завършен до 4 декември. Крайно съм разочарован от това, което виждам. 2 месеца по-късно установявам, че ремонтите не са изпълнени дори на 50%. В одитния доклад, изпратен до прокуратурата, има данни за нередностите, които констатират от министерството. Ние започнахме разследването точно в тази насока, за да видим дали тези нарушения всъщност съдържат и евентуално признаците на извършени престъпления от определени длъжностни лица. Това ще бъде проверявано. От прокуратурата ще проверяват и дали ремонтите са били фиктивни. От БДЖ заявиха пред България ОНР, че съдействат на разследващите и че проверката е просто стандартна процедура.